Здравейте, аз се казвам Мони. Може би няма абсолютно никакъв смисъл да ви убеждавам, че обичам редовно да подновявам гардероба си. Още повече през месец януари, когато повечето от вас може би знаят, че са финалните разпродажби на почти всички големи модни брандове. Именно поради тази причина реших днешното видео да посветим на любимите ми покупки, които направих през изминалият месец. В блога си редовно пиша за моята пристрастеност към тренерите и вече съм абсолютно сигурен, че тук става въпрос за сериозен рецидив, тъй като лечение за тази ми пристрастеност няма. Именно поради тази причина най-любимата ми покупка за този месец е нов Adidas. Разбира се, не че нямам други адидаски, но този класически модел на Superstar е този модел, който ще виждате по абсолютно всички блогърски, инстаграмски профили за този сезон. Те ще могат да се носят, разбира се, както в спортен вариант, с джогари, с семпли дънки, с износени такива. Също така те са много подходящи във вариации, дори с по-спортни костюми. Да, казах за пристрастеност към тренери. И конверските ми, новите, на Jack Purcell са още едно доказателство за това. Миналата седмица, излизайки с приятели в неделя вечерта в един от софийските молове, за да ги посъветвам за някои техни покупки, влизайки в магазина на Converse, ми се наби на очите един огромен червен етикет минус 40%. Jack Purcell е модел, който от изключително много дълго време искам да си закупя. Мислех да си закупя такъв в класическия бял вариант, но попаднах на този, който е много екзотичен, от много финна, естествена кожа и е целият в сиво. Той е много лесен за комбиниране отново по всички варианти, които ви споменах вече и за Adidas Superstar. В комбинация с дънки, с джогари или, разбира се, изключително подходящи в комбинация с костюм. В началото на видеото ви споменах за големите финални разпродажби през януари, но всъщност се оказа, че доста от нещата, които си закупих през изминалия месец, са от новите колекции. Има няколко модела дънки, които съм си набелязал да нося през следващия сезон и се оказа, че много лесно ги намерих в Zara. Въпреки че те са от новите колекции, цената на едните, тези светло-сините, са от порядъка на 69 лева, а на другите, които си закупих в черен цвят, е 59 лева. Съвсем стандартна, достъпна цена. Или както съм казвал винаги, нямате никакво оправдание, че не изглеждате добре. Не винаги става въпрос за пари. Да, моделите дънки, които си взех, са вече така наречените фабрично скъсени. Тоест не е необходимо да ходите допълнително на шивач, за да постигнете търсената актуална дължина до глезена. Те са вече много идейно направени, както казах, фабрично скъсени и се вижда прекрасно ръбът им. Ето как изглеждат и тези в черния цвят, за които ви споменах. Мисля, че съм си намерил една от следващите теми и тя ще е за оверсайз тренда. На мен ми отне може би няколко години, докато свикна за него, тъй като си мислех, че това определено не е моят тип, но повярвайте ми, вече съм луд по оверсайз облеклото. Именно поради тази причина издебнах страхотно намаление на такава жилетка от Zara. Те са много актуални, плетена, дълга, оверсайз, като цената й беше приблизително 29 лева, мисля, че стандартната й беше около 100 и няколко лева. Надявам се вече да сте си избрали вашите любими артикули и да имате една идея как да разнообразите вашият аутфит. Ако искате редовно да сте част от нашите видео седмични съвети, ще ви помоля да се абонирате за нашия канал в YouTube, като натиснете бутона Subscribe. А също така, ако седмичните ни видеосъвети не са ви достатъчни, вие може да ни следвате и в нашите профили за ежедневна инспирация в Instagram и в Facebook. Благодаря ви!